Здравейте, аз съм Мартин Гачев. Ученик съм от професионалната паралелка приложен програмист на ПЕП-МГ Академик Иван Ценов в град Враца. Днес ще ви представя създадения от мен сайт приложен програмист, чиято основна идея е да популяризира паралелката приложен програмист пред обществото. С помощта на следната презентация ще ви представя сайта приложен програмист. Идеята за създаването на този сайт се зароди след кандидатстването ми в паралелката приложен програмист, предложена от ПЕП-МГ Академик Иван Ценов в град Враца. Липсата на достатъчно информация за специалността и нейната реализация ме провокира да създам този сайт, чрез който да бъда полезен на учениците, които проявяват интерес към тази специалност. Етапи по изграждане на сайта. Идея, цели и планиране. Събиране на информация, изработка на сайт, избор на дизайн, публикуване на сайта, представяне на сайта, поддръжка и актуализация. Основната цел на създадения от мен сайт е да ни представи като нова специалност пред обществеността, да информира учениците, които имат интереси в областта на информационните технологии и имат желание да учат приложно програмиране, могат да се запознаят с нашата специалност и възможностите, които предлага ПЕП-МГ Академик Иван Ценов в тази област. Други цели са да представи 8-ми клас на ПЕП-МГ Академик Иван Ценов, да информира за събития, в които са участвали учениците от 8-ми клас. При планиране имаме избор на система за управление на съдържанието CMS, като съм използвал WebNode като билдър, също така имаме и създаване на карта на сайта. Събиране на информация от следните източници. Събирането на информация включва преглед на публикации в интернет, споделяне на опит с други училища, срещи с представители на фирми от IT индустрията и други. Нашият сайт е достъпен на следният адрес. От всеки източник на информация беше поискана писменно разрешение за използваната информация. Това са документите от всеки един източник с разрешение за ползване. Изграждане на сайт. Защо използвам WebNode? WebNode съчетава в най-голяма степен характеристиките, които търся и резултатите, които мога да постигна. Предоставя безплатен хостинг в рамките на разумните ограничения. Поддържа чудесно респонсив дизайн на сайта. Ползва всички защити в рамките на Free Account. Предоставя отлични SEO settings на сайта. Чудесно интегрира всякакви уиджети, както и външен код към сайта. Позволява и редактирането на сайта от Android устройство. Избор на шаблон. При създаването на сайта с WebNode имах възможност да избера една от стотиците теми. Шаблоните са адаптирани за мобилни устройства. Те се характеризират с висококачествен дизайн за изграждане на сайта. Използвах тема, свързана с приложното програмиране и веб дизайна. Използвам софтуер. WebNode като основен билдър. Локализатор за англоязичната версия. Intense Debug за реализиране на форума. Syncopa с слайдшоутата. APK едитор за създаване на Android приложението. Brackets за редактирането и писането на кода. ACWID за създаването на онлайн магазин, чрез който може да се поръча обедно меню в столовата. Картата на сайта включва 9 основни модула и 5 допълнителни страници. Началната страница включва меню с линкове към 9 основни модула. В началната страница са посочени причините да изберем професията на програмиста с малко текст и линкове към допълнителни страници. На заглавната страница е публикувана информация защо има смисъл да се изучава програмирането и какви големи перспективи дава тази професия. Изтъкнати са 5 причини, поради които трябва да занимаваме упорито с тази професия. Бързо развиваща се индустрия. IT индустрията е най-бързо развиващата се, защото всички други отрасли на икономиката имат нужда от софтуер. Възнаграждение над средното. Възнаграждението в тази сфера е много над средното за страната. Това е достатъчно добър мотив младите хора да се занимават с програмиране. Възможности за развитие. Приложно програмиране, веб дизайн, дигитален маркетинг, киберсигурност и други. Гъвкаво работно време и работа от разстояние. Позволяват да се работи в хоум офис режим, да се ползват coworking работни места, а също да се организират международни екипи, като всеки работи от своята страна. Разнообразни направления.
Това са туризъм, маркетинг, изкуство, образование, финанси и други. Сайтът е изграден от 9 основни модула и 5 допълнителни страници. В модулът нашата мисия е представена информация как е създадена тази професионална паралелка, програмата, по която ще се работи, и информация за проекта. В модулът за нас е представено нашето училище и 8 Д клас. В 8 Д клас са представени всички ученици от 8 Д клас, с снимки и малко информация. В учители са представени всички учители на 8 Д клас. Модулът новини е реализиран като блок. Тук са представени всички събития, в които участват учениците от професионалната паралелка професия приложен програмист и новини, свързани с новостите в обучението и развитието на IT индустрията. Сайтът има Responsive Web Design, а това е скриншот на сайта от мобилен телефон. Така изглежда англоязичната версия. Полезно може да се информира посетителят с това колко е часа и да получи професионална прогноза за времето. Представена е учебната програма с възможности за сваляне. Тук може да се послуша приятна музика от всички световни радиа. Може да се поръча храна в столовата чрез онлайн магазина. Да се изтегли приложение за Android на сайта. Също може да се изгледа презентация за наркоманията и да се сподели опит за дистанционното обучение. Полезно имаме линк, който води към приложение за Android на сайта, с възможност за сваляне, линк към онлайн магазина, от който може да бъде поръчано обедно меню от столовата на училището, линк, който води към плеер, от който могат да се слушат всички световни радиа, и линк, който води към презентация за наркотиците. Така изглежда онлайн магазина, а това е обедното меню. Така изглежда онлайн радиоплеерът, а това е презентацията за наркотиците. Това е анкета на тема дистанционното обучение, като учениците могат да изразят своето мнение на тема дистанционното обучение. В контакти са публикувани всички координати за връзка с нас, карта и форма за обратна връзка. Така изглежда формата за обратна връзка, а това са линкове към социалните мрежи. Модулът форум дава възможност за дискусии на потребителите и изразяване на мнения. Сайта ползва хостинг от WebNode в рамките на Free Account. Разбира се, в рамките на разумния компромис. 100 мегабайта съдържание и 1000 мегабайта трафик. Посредством CMS локализатор, нашият сайт има и англоязична версия, която дава възможности за популяризиране в международен мащаб. Сайтът е SEO оптимизиран и индексиран в Google. Също така, сайтът има перфектен изглед на мобилни устройства. Сайтът има Responsive Web Design, а това е скриншот на сайта от мобилен телефон. Това пък е скриншот, на който е показан моето Android приложение. Беше организирано събитие, на което бяха поканени ръководството на ПЕП-МГ академик Иван Ценов, учителите по информатика и информационни технологии и учениците на 8 Д клас с цел популяризиране на сайта ми и негово представяне. Последният етап, поддръжка на уебсайт, се дели на два вида – техническа и актуализация на уебсайта. Уебсайтовете представляват сложна софтуерна система. Зад красивите интерактивни страници от сайта често стоят десетки, а понякога стотици или дори хиляди взаимно свързани файлове. При определени ситуации може да се наруши нормалната работа на сайта. Затова е необходима техническата поддръжка на сайта, за да се възстанови нормалната му работа при нужда. Сайтът трябва винаги да бъде актуализиран, за да се поддържа висока посещаемост. Информацията трябва да е интересна и полезна на потребителите. Редовната актуализация гарантира добрата индексация на сайта в Google. Изработени бяха рекламни флаери и раздадени на учениците от града с цел популяризиране на сайта и представяне на специалността приложен програмист. Като заключение, сайтът приложен програмист е
предназначен да запознае и информира учениците с възможностите, които предлага професията на програмиста. Чрез него бъдещите и настоящи ученици ще получат необходимата информация за новите тенденции в развитието на информационните технологии. Основната идея е този сайт да се превърне в място, където учениците, свързани с информационните технологии на бъдещето, да се ориентират професионално и да обменят идеи и информация. Благодаря за вниманието, а нека сега преминем към демонстрацията. В началната страница съм поставил скролинг текст в хедъра и футъра с апел да се спазват всички противоепидемични мерки. Това са бутони, които водят към 9 основни модула. Това са 5 причини, поради които да изберем професията на програмиста, които имат линк, който води към допълнителна страница с по-подробна информация. Ето това е примерно бързо развиващата се индустрия. Това са линкове към сайтовете, които са наши партньори. Това е линк, който води към информация за нашия патрон Джон Винсент Атанасов. В модулът Нашата мисия има информация за проекта. За нас има информация за учениците и училището. Това са учениците от моят клас. Това са учителите. Ето го и модулът новини. В модулът полезно има часовник, програма за втори срок, с възможност за сваляне, прогноз за времето от Weather, прогноз за времето от Windy, линк, който води към приложение за Android на сайта с възможност за сваляне, линк, който води към онлайн магазина, от който може да бъде поръчано обенно меню от столовата на училището, линк към радиоплеерът, и линк към презентацията за наркотиците. Също така има и линк, който води към анкетата, която е направена с Google формуляри за дистанционното обучение. В модулът Контакти има карта, форма за обратна връзка и линкове към социалните мрежи. Това е форумът. Неговата тема е за или против електронните учебници и онлайн практика. Това пък е англоязичната версия на сайта. Благодаря за вниманието. Готов съм да отговоря на вашите въпроси.